Здравейте! Днес темата, която се дава да разгледаме и която е необходима за повечето хора да достигне до тях е: каква е причината да се разгневим? Откъде идва нашия гняв и агресия? Представям ви мандалата, която помага да открием първопричината за нашия гняв. Тя помага да открием каква е причината за нашата агресия. И когато ние открием каква е причината, много по-лесно можем да се справим с тази емоция, с това чувство. Това е лечебна мандала, която влияе и помага да открием причината за нашия гняв и нашата агресия. Помага да потушим гнева чрез разбирането му, чрез откриването му. С картите ще дадем повече яснота. Ще имаме два варианта. Първи вариант. Първи вариант. Ще го обозначим с тези карти. Първи вариант. Втори вариант. Втори вариант. Какви са причините за нашия гняв? Втори вариант обозначаваме с кутията от тези карти. Изберете първо сигнално това, което най-много ви привлича, там, където се спира и се задържа вашия поглед. Първи вариант, втори вариант. И да започваме с първи вариант. Така ще го оставим. Първи вариант. Какво предизвиква нашия гняв? Първи вариант. За избралите първи вариант, какво предизвиква нашия гняв? Нашия гняв. За избралите първи вариант, гневът ви се поражда от страховете за самотност, изоставяне, от самосъжаление, че сте направили грешки и се чувствате самотни, и евентуално скандала или напрежението, което усещате, ви причинява гняв, защото вие се страхувате от чувството за самота, притеснявате се от това да не допуснете грешки. И тези притеснения предизвикват вашия гняв. Тези притеснения
също и за страст. Тук по-скоро за избраните първи вариант, гневът идва от ниска самооценка. Вие не вярвате в себе си. Не се чувствате достатъчно уверени, не се чувствате стабилни. Мислите, че другите не ви харесват. И това предизвиква вашия гняв. А всъщност вие имате страст, вие имате добродетел, като вие сте чисти като дете, като толкова сте добронамерени. Добронамерени сте. Също в момента преминавате и през трансформация и тук ви се казва, че е дошъл момента да овладеете тези чувства, тези емоции, да ги погледнете право в очите. Да ги погледнете право в очите. Открийте, че това ви пречи. Открийте, за да го излекувате. Ангелите казват: чакра на третото око. Чакрата на третото око отговаря за нашата интуиция и за връзка с духовния свят. Чакрата на третото око. Ангелите казват: за теб е безопасно да виждаш енергията на любовта във всичките й форми. Например, ангели, аури, образи. А ако вие усещате енергията на ангелите и това ви плаши, не се страхувайте, мили мои. В процес на трансформация сте и е нужно да го приемете. Приемете го и няма да се гневите. Любовта е във всичките й форми. Любовта не е само в партньорствата. Любовта не е само в сексуалността. Любовта не е само към децата. Любовта е във всичко. Може да се прояви по всякакъв начин. Балансирайте. Това е другата ми мандала, която подпомага баланса и хармонията между хората. Ако в момента вие имате проблем с обкръжението си, балансира мъжката и женската енергия. Баланс и хармония. Това беше за първи вариант. Благодаря, че бяхте с мен. Благодаря на висшите сили. Благодаря на ангелите. И нека да преминем към втори вариант. Втори вариант. Избралите втори вариант. Избралите втори вариант. Каква е причината, която не виждате за вашия гняв и агресия? Каква е причината? За втори вариант, отново да поясня, тази мандала е лечебна и подпомага откриването на първопричината за нашия гняв. Подпомага откриването и съответно справянето с него, овладяването му. И така да преминем към картите. Втори вариант. Причината за вашия гняв е в прекалената защита и в трудното ви правене на избор. Прекалено колебаене. Колебаенето, дали да избера това, дали да избера онова, ви кара постоянно да сте в някаква защита, защото така, когато не сте категорични, не сте избрали каквото и да е,
не сте направили избора. Когато не сте направили избора, вие се чувствате слаби и постоянно се нуждаете от защита. Това ви кара да се гневите и да сте агресивни. Отрежете тези съмнения, премахнете ги с един ряз, просто ги кажете: премахвам ги, избирам това, каквото и да е. Изберете нещо и вижте, че няма нищо страшно в това. Изберете, научете се да правите избор и слънцето ще изгрее за вас. Слънцето изгрява. Просто изберете да премахнете облаците, които в момента ви заблуждават. Не влизайте много често в илюзии. Просто изберете. Колкото повече мислим кое е правилно и кое е грешно, толкова повече ние си натоварваме с гняв, с неприятни емоции, с неприятни мисли, с двоумения. Спрете да се двоумите. Просто изберете. Това казват картите. Това ще помогне да се справите с гнева. А ангелите ви казват: силата на проявлението. Или както преди малко казах, просто изберете. Изберете нещо, каквото и да е, за да го проявите. И така ще тренирате вашата увереност. Силата на проявлението. Използвай духовните си дарби и естествени способности, за да привлечеш това, което желаеш. Помисли какво искаш и го направи. Така ще привлечеш и останалите благодетели към живота си и към обкръжението си. И така, причината за избралите втори вариант е липсата на увереност и трудното вземане на решенията. За вас е нужно да се научите да избирате. Колкото по-бързо, толкова по-добре. Просто изберете. Няма грешно. Каквото и да изберете, то винаги е някакъв урок и е благодетел за нас. Ако не изберем от първия път да е доброто, а сме избрали по-трудното, това ще ни научи със сигурност на нещо много повече, от което имаме нужда. И защитата. Спрете. Вие сте защитени. Вие така или иначе сте защитени. Но си мислите, че не сте. Мислите си, че сте уязвими и постоянно влизате в защита, което ви натоварва, което ви напряга и това води до агресия и до чести изблици на гняв. Това беше за втори вариант. Представям ви и другата мандала, която е за баланс и хармония на мъжката и женската енергия в нас и която балансира и хармонизира отношенията ни с околните. Това беше за днес, мили хора. Надявам се видеята да са ви харесали. Ако ви харесват, абонирайте се за канала. Бъдете живи и здрави, щастливи и всичко най-добро ви желая. До скоро!